И така, дами и господа, сега ще се случи нещо много специално. Подготвили сме един номер, в който ще... Дани? Бабе, добре, хайде бе, човек, пак ще от телефон. Какво става с чуме, брат? Не се дава да решава до смена, поне се стига глупости. Заповядай. Дами и господа, благодаря ти. Дами и господа, сега с Дани двамата сме подготвили един номер, който наистина ще издуха мозъците ви. Такова нещо не сте виждали. Добре, какво правиш сега? Фейсбук. Какъв Фейсбук? Стига с това. Го мръзна на този Фейсбук. Фейсбук на Фейсбук. Вкъщи Фейсбук, тук на сцената Фейсбук, тръгнем някаква официална среща, си ви му бизнес. Фейсбук. Стига вече. Моля ви се. Оня ден излизам с двама приятели, с някои приятели в заведение, седнахме на 15-та минута, всеки извади телефоните и почнахме. Няма управи, това е положението. На 15-та минута всички почнаха така с телефоните, голяма компания, голямо нещо. Отгледах се от съседните маси, същата работа. Всеки е така, 4 момичета застанали, пият кафе. И си говорят. На къде отива света, не мога да разбера. Всъщност няма ли в най-накрая някой да се сети и да направи гардероб за телефони по заведението? Отиваш, взимате телефона на тръгване, си го взимаш. И обръщаш внимание на приятелите си. Добра идея, нали така? Така, номерът, който ще ви покажа. Дани! Моля те, свърши ли с обаждането? Номерът, който ще ви покажем, е изключително важен. Сега, понеже говорихме много за Фейсбук, тук заедно с вас ще направим един Фейсбук статус, ще сътворим. Искате ли? Ползвате Фейсбук, нали? Заедно с вас ще сътворим един статус. Ето с тази топчица, която много нежно ще хвърли в публиката и който тя докосне лекичко, някакъв, тук, където, или ако хване някой, да дойде на сцената. Да се изправи всъщност. Окей? Разбрах? Ние хвърляме това? Да, готов ли си? Добре, че стана фокус, нека не бейсболист. Така, готови ли сте? Добре, ще направим нещо друго. Дани ще хвърли, ще се обърне назад и ще хвърли тази топка в публиката. Който е хване, може, моля, да се изправи. Малко светлина в залата, ако може. Така. В публиката имам предвид. Окей? Да, благодаря. И така, който хване топката, хванете я, дръжте! Моля ви, станете, госпожо! Благодаря ви! Благодаря ви! Как се казвате? Не чух? Гергана! Прекрасно българско име. Много хубаво, не останете право, моля ви. Много хубаво име, Гергана, и много хубава бяла блузка. Имате страхотна бяла блузка, много ви отива. Да, наистина, блузката много ви отива. Гергана, за да няма нищо нагласено и да не кажат хората, че сме нагласили нещо с вас, ще ви помоля вие да хвърлите топката някъде в залата и който е хвана също да стане. Гергана с бялата хубава блузка. Дръжте! Дръжте топката! Така, сега ще ви помоля, Гергана, моля ви, елате с мен. Дами и господа, ето там, през цялото представление, ето тук в тази кутия, има нещо. Аз ще помоля, Гергана, да останете до края на номера тук и да се уверите, че никой по никакъв начин няма да манипулира тази кутия. Окей? Просто на нея нагледа. Значи ние трябва първо да правим нещо. Какво искаш да правим? Да пием кафе, да играем мачта, каквото си хрумне. Кажи нещо, силно! Освен не знам нещо друго. Някакво действие, каквото и да е. Рисуваме с боички, пием кафе, играем карти без значение. Пиша. Какво пиша? Домашно. Пишем домашно. Добре, Кристиян. Ти трябва да решиш къде го пишем това домашно. Може да използваш въображението си навсякъде по света, в България, в чужбина, в Америка, където пожелаеш. Кажи едно място, град, село, няма значение. Габрово. Сигурен си? Последно? В Габрово. Добре.
Значи, Кристиян каза, че го пишем това домашно Гаврово. Криско, моля да хвърли назад топката. Силно. Леко ще отрепиш някой. Ти, стани, моля те, как се казваш? Лора. Лора. Добре, Лора, остана да кажеш с кого го пишем това домашно. Нека си представим, задръж секунда, нека си представим, че го пишем с някоя известна личност. Може да е певец, актьор, футболист, без значение. Кажи, жена, мъж, няма значение. Кажи някой. Примерно Леонардо Ди Каприо или който и да е. Кажи някой. Кой? Поли Генова. Поли Генова, певицата. Значи, добре, благодаря ти. Може да ми върнеш топката. Така. Значи, стана следното. Пишем домашно в Гаврово с Поли Генова. Очаквах да е нещо по-интересно, но както и да е. Така. Гергана, нали така? Гледате ли кутията? Гледате ли кутията? Добре. Сега аз ще дойда при вас. Пишем домашно с Поли Генова в Гаврово. Сигурна съм, че никой не е докосвал, нали така? Откакто сте тук. Не, няма да излезе Поли Генова в кутията. Макар, че това е добра идея, следващия път. Дами и господа, има ли нещо друго в кутията? Не? Благодаря. Благодаря, може да го гледаш. Седи си. Quick Hands Project. Златна копка. Пишем домашно в Гаврово. Поли Генова. Пишем домашно с Поли Генова. Гергана, хубава бяла иска.